точката хвърля през прозореца. It's delicious. Нямам търпение да се бързо. Треньорката май не е дошла. Не, запази, треньорката не е дошла. Бързо, треньорката идва. Дай да седнем там. Айде. Айде да ходим да ги гледаме на цимента, защото има 1 минута. Бързо, гледай там. Почват. Бушки. Той футболист. Ти си имаш ли? Да. Назад, това цялото чакри. Айде гледай второто ми дете почва. Много ми е припаднах направо. Айди, мам! Удобно ли си? О, чекай да пита. Екстра. Няма да. Какво правиш? Трябва да се изберете да лекаш. Хайде, брат, вече две нещица. Най-накрая си купим неща. Значи, Александър да много грозна ръка направо. Да, верно. Направо и грима и беше ужасно. Да, направо и много надебелял. Поне с 5 кила.
Nogi leci na prawo. Ty za słaby. Da.